бюджета Да, Ласен. кажи, Асене. Здравей. Здравей. Какво направихме за бюджета сега? Не сте го изтеглили. Няма да го изтеглиме. Това е проблем. Това Това е проблем. Това не Мога е ли да проблем. обясня защо? И аз ще обясня защо. Давай. След като днес мина тристранката, вторник ще я имат, вчера провалихме, нали така, бюджетна комисия нямахте. И ако се разбереме, тогава пак ще направим бюджетна комисия, ще вкараме всички промени Така. и ще го вкараме в зала. И сега аз имам следния въпрос. Към Да. бюджета има Да. тази 3-годишна прогноза. Ще сменим и тригодишната прогноза. Тази част от книгата. Да. На коляно. Тя тази Ма до тригодишна вторник ще прогноза, работят колегите. тази Теменужка Петкова е тук. Тази тригодишна прогноза е съгласувана с ЕКФИН в Брюксел. Да, ще го съгласуваме пак. Наново. Наново. Само, че не може, тъй като това трябва да се направи преди първо четене. Какво ще е Тогава, преразпределението? ако трябва, ще Какво го ще е изтегляме преразпределението? бюджета. Нека да се разбереме първо 40 дали или ще има. 45%, както е написано в тригодишната От прогноза? брутния вътрешен продукт или от кое? От брутния вътрешен продукт. 40% трябва да бъде преразпределен, за да няма натиск върху данъците. Така. Тук пише, че 27-ма пак се вдигат осигуровките. Ще се вдигат ли или няма да се Ще се вдигат? вдигат или няма да се вдигат, ще знаем във вторник, когато тристранката ще предложи всичките си съответно промени и искания, ще се обобщат и в сряда, тук в парламента, ще го съобщим. Ще ни съобщите. Дали разбира се се. вдигат осигуровките, Всичко, дали се да. вдига данък дивиденд. Тоест всичко това в момента смятате, че би следвало пак да се вдигне, въпреки протеста. Не смятам нищо. Той протеста не е ваш. Той е най-къмбе. Аз с тях Боже мили! Не е най-къва протест. гледах И сега, как тъй да като- замерят бутилките. Айде в понеделник замеряли тогава да бутилки. направим един протест, да покажем на господин Борисов, И чий той е ще дойде с протеста. нас да говори. Елате, И да той ще обясните дойде и на ще тези види- хора, ще види че когато ще им той вдигнете, ще че ще им вдигнете пак осигуровките, че ще им вдигнете данък дивиденд, че няма да промените макрорамката. Елате, господин Борисов, да ги чуете хората на живо, на площада, да ги видите, да ви кажат в лицето какво мислят.